Мартин Камбуро след двобоя срещу Конти София, гол и червен картон, главно действа с лице в матча, коментарият. Ами да, странно е, от доста време не бях получавал червен картон, но пък радващо е, че преди това успяхме да отбележа и да победим с този гол, който е радващо на старта на първенството, защото бяхме фаворити в матча, първи матч пред наша публика, искахме така да тръгнем положително. Много се радвам, че победихме и така да имаме една добра работа, едно добро настроение през седмицата за следващия матч. Какво се случи всъщност при ситуацията, особено за втория жълт? Мисля, че втори или трети нямам много червени картони, но и двата фала са на първия, даже в тяхния пенал, някакво нарушение, което даже може да не се дава, нито втория също никакъв, може да не се дава картон. Окей, даваш фал, но и двата картона за мен не са, но Вълков не искам да го коментирам, има си кой да го коментира. Всъщност доста се очакваше още днес, с както тръгна играта да успееш да дърнеш рекорда. Съжаляваш ли, че не остана още няколко минути на терена, тъй като имаше възможност? Ами, не знам после какво ще се случи до последните минути, но преди това имах наистина с едно положение с глава, едно така мина над гредата от така нулев ъгъл. Наистина имах положение, но пък това е първото по време, пък нямахме нито едно, защото Локо София бяха доста добре групирани пред тяхната половина и даваха много малко пространство, но след гола вече така доста се отвориха и Лебон също имаше шанс, аз имах, можехме да вкараме, вече там се пролича, че така ние сме по-добри отбор. Вече немалко време си в Съпеканата на Беро, не в един и същи етап, но виждаш ли промяна в този тим в момента? Твърде рано е да се говори, защото доста хора ни напуснаха, доста нови момчета, има доста българи, което е радващо. Сега какво ще постигнем и как ще се развие отбора, това може би треньора по-точно трябва да дава оценки за отбора. Ние се стараем всичко, каквото ни кажеш, да се опитваме се да го изпълним на терена. Отлагаш? Извинявай. Това е още много време рекорда, но все пак сякаш чука на вратата. Няма как да го избегнем този въпрос. Ами и долу казах на вашите колеги. Малко е... Аз не се чувствам добре, когато се говори с едно Камбуров е играл срещу Локо София. Тук е клуба Берое. Аз съм до декември, имам договор с клуба. Искам по този начин да играя и моите голови да носят точки. Рекордът ще дойде последствие, когато отбора играе добре. Но не искам да се слага все едно, играеме само за това и като вкарам головите, какво ще свърши света или Берое, няма да съществува ли. Малко е така приначена работата. Аз се старая да помагам с моите голови да отбора да върви. Рекорда кога ще стане, дали втори, пети кръг, може да стане и на 15-ти, никой не знае. Другия рекорд, който е пред теб за най-много мачове, може ли да те накара пък да продължиш договора си с Берое? Имам до декември, искам да си го изпълна. Казал съм още, долу казах на вашите колеги, че от 32 години, откакто се върнах на Китай, от Китай винаги подписвам за една година, с който и да било клуб, защото не искам да бъда в тежест на никой. След накрая на годината, като си видя статистиката и като имам 3 гола, няма нужда да ми отказва някой. Аз сам ще да се откажа. Но така е, като гледам от 32 до сега, всяка година 15 минимум. Така че любовта към играта и това, че съм постоянен, ме кара да продължавам. До декември не мога да ви кажа какво ще се случи, а рекорда за мачове е на Жоро Илиев, един уникален футболист, така че дали ще стигна въобще до него, не знам. Вече трета година всъщност, в началото на сезона си говорим, че Камбуров ще в Съблекалната и в отбора по-скоро да помага, а всъщност изглежда пак ще бъдеш основна фигура, вече си капитан на този отбор. Ще се разчита много на теб. Ами, ще си носи си отговорността. Както виждате, докато ме държат на терена, аз трябва да давам примери, да се старая максимално. Ясно е, че всеки матч няма ми се получава. Ясно е, че не всеки матч, може би ще почвам като титуляр. На мен е пределно ясно. Но когато влезна, аз няма да завърша кариерата си без да обиждам други колеги, така да стоя по скамейките и да се влача. Искам да съм полезен на отбора до край. Как виждаш? Все пак амбициите на Берое през този сезон с доста променен състав, колкото и да сме в началото на сезона, ти самия си лидер, който винаги се бори за челните места. Ще успее ли Берое през тази година? Как ти възприемаш Берое? За мен отбора трябва да бъде минимум в топ 6, но пак казвам, това са може би към треньора въпроси, защото имаме доста нови футболисти, доста напуснали. Няма да стане с магическа пръчка. Видяхте и днес
първото по време нямахме достъп, нямахме положение така. Ще ни трябва стиковка, идват точно двама футболисти, дойдоха вчера нови и на тях ще им трябва време. Мисля, че ще имаме добър състав и добър потенциал. Въпрос е да, така да печелиме такива уж по-слаби противници, ако си взимаме точките. Ясно е, че с по-водещите отбори там мотивацията ще е друга. Благодаря.